Здравейте! Искам да направя кратка демонстрация на това, което съм постигнал до момента като изследвания върху Тесла трансформатора. Тесла трансформатора, това представлява две намотки и една гола ПВЦ тръба. Така, с тези два уреда става отчитането на енергията, която подавам към първичната намотка, а вторичната намотка е свързана към високоволтов изправител и кондензаторна банка, която за защита ползва изкрище. Разстоянието между електродите е 1,5 мм. Така съм го настроил. Кондензаторната банка е с капацитет 300 нанофарада. Така, чрез автотрансформатор подавам входяща енергия. Ако видим, че на входа имаме 20 волта, 1,8 ампера, 20 по 1,8, 38 вата входяща енергия. На изхода виждате изкрището. Напрежението е около 3,8 киловолта. Това е осцилограмата, която се получава върху първичната и вторичната намотка. Сега в момента, ако намаля честотата, подавана от генератора под резонансната, виждате, че напрежението върху кондензатора пада, нямаме искра. Тук напрежението върху това се остава, мощността върху първичната се остава постоянна. Така, вдигам честотата, минаваме през резонанс. Ясно е. Уредът също показва 3,8-3,9 киловолта. Минаваме през котката на резонанс. Вдигам честотата над резонансната. Отново виждате киловолтметъра. Напрежението падна драстично, нямаме изтрение. Кондензаторната банка. Така. Нека да върнем в резонанс. Казахме, ако входящата енергия е 38-40 вата, на изхода имаме кондензаторна банка с капацитет 300 нанофарада. Напрежението върху кондензатора е около 4 кВ. Така ще го вземем за по-лесно пресмятане. Честотата на изтрение по звука, който издава, може би, нека да приемем, че е 50 Hz. Може и да е повече, може и да е по-малко, но просто за удобство при изчислението това нещо ще го вземем. Честотата, на която работи в момента Тесла трансформатора, е 558 кHz. Това е резонансната честота. Ако приемем, казахме, входящата енергия 40 вата, на изхода, ако приемем, че формулата на Дон Смит за изчисляване на... Нека да справя, да не се получава шум. Ако формулата на Дон Смит за мощността при резонанс е правилна, то тогава върху кондензатора
каква мощност ще се отдели. 0,5 по кондензатора ни е 300 нанофарада по напрежението на квадрат, което е 4 киловолта. По честотата на квадрат, примерно ако честотата е 50 Хц, 2000, тогава 50 по 50, 2500, 2500 по 2,4 беше коефициента. Така, това означава, че върху кондензатора имаме запасена енергия 6 кВт. 6 кВт. Запасена енергия върху кондензатора. Това е в момента като виждате нещата. Нямаме високо напрежение, нямаме високоволтови трансформатори. Всичко е резонанс. Всичко е правилен резонанс. Това, което мога да допълня като информация, е, че без точни математически изчисления и без точни симулационни модели на компютър нещата не се получават. Причината за това е, че това явление, този вид резонанс, който се получава върху Тесла трансформатора, не е изследвано от съвременната наука и информацията, която имаме за това явление, е нищожна, да не кажа никаква. Нещата не са ясни, включително и на мен много неща все още не са ми ясни как стават, защо така. Това е за сега от мен. В момента продължавам да работя върху изходното стъпало. Вече тази енергия, която се натрупва върху кондензатора, тя трябва да се преобразува в енергия, годна за консумация и за крайна употреба. Това е. Довиждане.